хора, аз съм да прогеймър Салф и тук ще е Преслав Михайлов. Здравейте, хора! И днес ще покажем как се слага мини изображение на някой ваш клип. Например, ето така. Ето така. Например. Добре, влизаме в видео менеджер. А защо влязох тук, бе? Чакайте малко да видя едно нещо. Аре, оставай, после ще го гледам. Така, сега влизаме в някой ваш клип. Чакайте малко. Видеоклипове. Да. Преско, кажи нещо. Сега ще покажем как се слага мини изображение на този клип. Да. И здравей. Така, тук. Какво правиш, бе? Да, хора, нещо стана. Не знам какво става сега. Но мисля, че ще е добре. Какво правиш, за Бога? Какво? What? О, супер снимка. Добре, тази снимка ще я приложим. Чакайте малко сега. Как да се казва? Чакай. Да. Реклама. Така се пише реклама. Чакай, натисни хекса, бе. Серверът. Така, влизате в YouTube. Тук не го гледайте. Кетчмания. Вече футбол. И да, хора. Отивате в някой ваш клип. Къде е реклама? Да. Ето я. Тук може да се сложа. Така, натискате ето тук. Дай сега да водя. И персонализиране на мини изображението. Ако не ви излезе, дай тук търсене на Wallboard. Ако не ви излезе, трябва да изчакате един месец. Напред, ако не излезе и трябва да чака един месец. Така, готово е. Запазване на промените, да, така. Так му ще му сложа звук. Не, няма. Добре, аре слагам му. Водещи записи. Рок. Хип-хопа ми е много по-добър от хип-хопа тя. Така да се чува. Аре, запазване. И така, готов ви е клипа. И да, чакайте да го намерим. Така, къде е той? Ето го, да. Това е. Ето я снимката. Чакайте. И той ли още се обработва, бе? Бах ти работата, бе, брат. Така, извинете. Просто. И да, хора, това е. Сега. Ето, чакайте. Добре, Преслав Михайлов каза да му видим канала. Аз, между другото, правих последна реклама на него. Ето го. Наистина добър, почакай. Ето, сам ще ви кажа. Здравейте, това е канала ми. Това е най-добрият ми клип според мен. Най-много гледане има клипа на моя таблет, който съм качил втори. Чакайте малко. Ето го, той има 184 гледания. Така. Качвал съм и на iPhone, на Samsung Galaxy S6, на моето колело, така, на Rock Rover. Това е телефона на The Pro Gamer Savov. На iPhone 6. iPhone 5s, iPhone 6s. И според мен това е най-добрият. Чакай съм го сега. Да.
И има 2 коментара. И 6 харесвания. И 49 показвания. Чакай се. И да, хора, това беше от мен. Може да се абонирате с мен, както и за Преслав Михайлов. И чакайте за малко да видим едно нещо. Дали е станало? Да е станало. Майнтру. Не, още трябва да ви заради. Да, и това беше от мен. Може да се абонирате за мен. И за Преслав Михайлов. И чао, чао.